Какво да разкажа за себе си? Какво разкажа за себе си? Нищо не мога да разкажа за себе си. Да, имам сестра, средна сестра, като имам. Обичам. Да, значи. Професор. Да. Обичам дела, обичам синьорите. Искам да живея в огромна къща, да бъда... Не, искам да имам къща само за себе. Искам да спечеля тост. Страшно така. Ало, търся Ева. Ало, важно си дебил. Ние сме от тотото. Съобщаваме ви, че спечелите 50 милиона. Браво, спечелите. Искам. Една... Добре, дайте ми ги парите, бързо. Айде, дай парите, бързо. Чипс! Да, чипста! Голегофрен така! Може нещо друго да си измислиш. Мангак. Както виждате, този клип става як. Самочувствието блика. За стената не. Обичам. Правите обичам кола, обичам фанта, обичам. Мисля, че знам какво ще е. Кой правиш? Да, момче. Абе! Имам колекционерската капачка на Кока-Кола. От мен! За рождения ден. Всъщност не е капачка. Познайте какво е. Чакай. Аз ще вземам фанта. Първата вечер пит миналата. Ага, той е бил сам. Опа. Сега спим. О, да. Ще какво? Спим. Да. Сега съм скара. Чакай! Не съм свършила! Жени, деца. О, извинявай! По-малката. По-малко. Значи по-малко. Добре. Готи. Не вече го. Значи. Значи Ивона скара с Пазва. Главно с Бога и главно с Бога. Нещо. Да, трябва да кажа още нещо. Аз сега съм говорила за себе си. Да, къде е учила в тъпата Сава, която е... Тъпа? Премисля. Чакаме да имам Golden Retriever и да имам персонален фотоапарат и да отида навсякъде и да обиколя света и да имам къща само за приятелите си. Имам супер много неща и искам да ги избърна. Hasta la vista, baby! Кажи нещо и кажи нещо, кажи. За себе си. Дай за къщата също, бе. Еми аз живея в къща. Имам йорки. Една котка. На 50 риби. И да знаеш, Как ли ще Как ли кучето? Берта. Не! Породата. Едно мъртво куче. Не е смешно. Мъртъв заек. И много убити паяци в стаята ми.
сестра, която заминава във Варна да Само учи гледате. медицина. Така. Има мама и тата. И аз имам мама и тати. Братовчетка ми сега. Опа! Да, такива спътника. Ще има някаква. Мисля. Като на Мия Палмър. Мия Палмър. Мия Палмър. No. Oh. Nothing. Nothing compares the world or cares. Remember. Пипто става вече. Прекалено дълго обаче. Кажи още ничко да учиш пак и мечта. Ари. Ставата съм тази па. Дебил. Докато ти моля, къде какво са ти мечтите? Мечтите иска да прави секс. Joke. That's just a joke. Мечтата? Няма мечта. Това си лични работи. Казвам. Що се фантазира ми? Що се решим, че е свързано нещо с любов и драма? Нещо друго? Duckface. Това е ужас. Така, да приключим видеото с нещо.